Деца карат АТВ-та. Днес в троянското село Дълбок дол беше открита школа за обучение на начинаещи офроуд пилоти. Инициативата е на министъра на транспорта Александър Цветков, а ръководител ще е Тодор Христов, един от българските участници в Рали Дакар 2011. 11 деца от цялата страна са първите участници в школата за офроуд пилоти. Най-големият е на 15 години, а най-малкият Виторио Попов само на 10. Запалил се по АТВ-тата от спортните предавания. То не е за всеки човек това. Само за определени хора. Днес Виторио и още 10 деца показаха уменията си в скокове на трапец, масов старт и рулетка. Старта даде министърът на транспорта Александър Цветков. Аз съветвам родителите да запишат децата си на такава школа, да могат да се обучат на безопасно управление, на дисциплинираност, на основните техники. Ръководител на школата е Тодор Христов, един от двамата български пилоти, които участваха в Ралито Дакар през януари. Ние имаме най-добрите писти в Севлиево, в Троян за мотокрос. Идват от цял свят хора да карат. След участието ни сега на Дакар още по-голям е интереса и всички искат да станат като нас, което е хубаво. Школата за млади пилоти е безплатна. По 2 дни те ще се учат на основните техники от водещи български пилоти на АТВ, мотоциклети и автомобили 4x4. За BTV новините, Поля Томова.